аз съм Тото, вие гледате при Тото в моя канал в YouTube. Абонирайте се за предаването, защото... защото безплатно. Защото не строя никакви пари. А, да, билети за 15 февруари при Тото в зала. Долу в описанието трябва да има линк. Иво. Има. Добре. Трябва да има линк долу. Цъкнете на него и си купете билети, ако изобщо са останали, защото към днешна дата са останали 5. Но няма значение. Отидете, мопа да излезе на някое друго събитие, си вземете и за него. Мога да идете, примерно, някакво друго. Знам ли, какво да видя, мерак на вас. Днес мой гост е един човек, който съм чувал какви ли не митове за него, защото че от нашия край, сега ще видим дали е верно това цялото нещо. Една легенда на българския поп-фолк, който е започнал с народно. Ха, кой да знае. Човек, който е изпял едни от най-великите текстове, които съм чувал някога. И начинът, по който той пее, е... Всички певци, които съм питал между другото за него, ми казват, това нещо мога го изпее само той. Дори неговите песни. Аз съм опитвал. Не става. Наистина просто не става. Начинът, по който той ги изпява, не знам как става. Това не е учено. Това е някакъв дар Божий, което е прекрасно. Защото рядко хората имат възможността да си говорят с хора, които са просто докоснати от Бога. По хубав начин. Така че днес аз имам възможността да си говоря с него. Да, вероятно си кажете, сигурно президента Първанов. Не, не е президента Първанов. Мой гост днес е Александър Първанов. А именно Сашо Роман! Бат Сашо! Живи и здрав! Живи и здрави! Приятно ми е да прие, те видя. Благодаря, че прие. Идваш чак от Варна. Не, за което, няма начин. Което за мен е чест. Нали знаеш, професията е така, че трябва да се отзоваваме. Където ни извикат. Ти знаеш ли, като каза да се отзоваваме, аз, примерно, пътувам, нали, с моята група да пеем от 10 години и вече съм приплескал, вече не мога, нали, не мога да дишам нещо. Не искам да чувам повече. Ти колко години пътуваш така? О, приятели, като съм започнал от 90... Откакто издадах албума, айде да 94-та, кажа... 94-та? Да, първия, 95-та. Иначе 94-та, Рома ТВ. Рома ТВ, да. Рома ТВ. От тогава съм започнал да пътувам както трябва. А иначе пътувам от 75-та година. От 70... Чакай, бе, чуваш ли? От 75-та? Да, от 75-та. Сега 2023-та и ти идваш от Варна и не спираш да пътуваш. Пътувам, приятелю. Човек, имаш ли идея колко километра си навърте? Ти си като ти ръджи, такъв международен. Ами, да ти кажа честно, аз няма и месец и сменявам масло. Мали, 20 хиляди са това горе-долу. Права, на месец сменявам масло. На месец? На месец сменявам масло. 10 хиляди как направи, веднага го сменявам. Майка ти е бал. Да, бе, бе, бе. Това е безумно. Знаеш какво? Ама това е риска на професията. Абе, това си е бая риск. Това бая е риск е това. Я ми кажи, няма ти са, как. В крайна сметка, откъде си с това име Роман? Откъде си? Това Роман... Не ти откъде си? Откъде си родом? Аз съм койнарченин. А, от Койнаре. Да. Там съм родом, там съм живял до 12 годишна възраст. Малък, малък си бил. Да. И... Беднотия беше по това време по нашия край. Еми такова е. По мое време, т.е. да го кажа. Да. След това моите родители решиха, че като дойдат в София, тук кварталите Симеоново, Връбница, Враждебна, да. Знаеш, че нашия край се слави с животновъдство, кравари и такива. Е, това ще я питам, какво са правили? Точно, кравари, работаха в стопанствата, работаха. Да. Теки 10-та по това време. Теки 10-та, да. И цялото семейство се изнизахме от Койнаре. А, така. И на горбен. Братя, нещо имаш и брат и сестра? Имам брат и сестра. Ама всичките идвате заедно? Всичко, цялото семейство. Ти ли си големия? Кой е голем? Аз съм най-големия. Значи те са гати. И вие идвате 5 човека, реално? Значи, ние, да, толкова. 5 човека. 5 човека и се зафащат с животновътство. И, т.е. майка ми и баща ми работят. Е, да. Ние започваме да учим. Аз като най-голям, аз си помагах, работех в стопанството. А, така. И ходех на училище. Значи не си ги оставал? Не си ги оставал? Не, бе, човек, бе, ти какво говориш? Аз залагам и отивам на училище. Слагаш на животните и заминаш на даска? Слагам на животните и отивам на училище. И спомням си, тогава ми стана много нелепо, много неудобно ми стана. Зимата беше и залагам силаш. Знаеш какво е силаш?
то мирише вратката, се не трябва на кисел. Да. Аз съм се облякал, залагам на кравите и давя на училище. И сядам така, момиче момче тогава. Така ли са викарали? Момиче момче, момиче момче. И ти седеш до момичето, а идеш от отбора. От отбора идвам. Идвам от отбора. И сядам до момичето, нямаше на времето парно, такива неща. Една голяма печка, като бумти вътре в класната така. Стая. Она е жега, брат, като си е лайката. Мале, мале, това как са такова? И като се разбери са, братко. Да. От силаша. И момичето, което е дига ръка. Мале, това ще изпор... И вика, другарко, и тя, кажи, аз си забравих името, кога беше. Ами, другарко, Александър мирише на кисел. На кисел! Ужас! Ей, това е много неудобна ситуация. Много неудобна, брат. Ама такъв беше живот. Колко години правиха това? Когато бях... Да, да. Колко години са били в със животновъдство се занимавали и ти си помагал? Колко години това? Ами, аз така, че на 12 годишна възраст излезахме. И тук сте дошли да се занимавате със животновъдство? Именно. Да, да гледаме крави. Теки за сета. Да. Родилни домове също, такива кравари, където... Абе, не ми е било лесно, но може би пък това ме е научило да бъда... Бе, калява. Калява, да, калява. А къде си учил? Тук ли? В София къде си учил? Значи, последно учех в факултета. Да. Там работим в един институт, пак животновътство, и... В института живеехме и учех в 75-то, основно Тодор Каблешков. Па, даже го не знам къде е 75-то. Е, сета. Факултета, квартал факултета. Там горе. А къде сте живели? Аз разбрах, че тук на Рождена. А, сега си живея тук в София, квартал Христоматов. Да, бе, ти си там от много години. От много години съм. През пет улици от си. От 74-та година съм тук. Христоматов. Христоматов. Добре ти е там, да. На летището. На летището. Писнали ти тия самолети? Прибиване, ден е нощен. Знаеш ли какво? Разбрах, сега ти ще кажеш дали е верно. Първо, ти от музикално семейство ли си? Някой да. Това ще свират, пеят нещо. Кръв е. Баща ми тромпетист. А, така. Сливата круши не ражда. Я ще почува. Така е. И бях на 8 години, когато за първи път духнах в тромпета. На 8? На 8. Те са на работа в стопанството в Куинаре, а той е сложил тромпета на гардероба. И няма достигане, брат. Да го не смачкаш. Няма достигане, да. Разбираш ли? Как го взе? Обаче аз слагам един стол на масата. Май паче не се на стола и взимам тромпета. И какво? И почвам да дукам в тромпета. Е, добре, но то си има специфичен начин. Абе, човек, все едно, не знам. Това си е божа работа. Абе, дойде ти отрасли как да духнеш с тромпета? Абе, човек бе, направил си дукнак. Нема това, нема нова. И проси, да, бррр, даде звук. Да, издадах звук. Аз съм се опитвал да надувам тромпет, до ми не бе казали никак. Надувах 5 минути и викам, бе, дел, мама, бузите ми такива. А то си има начин. Има си, да. Изобщо не съм сетил. А ти много съм си сетил. Той не знаеше баща ми, че съм просвирил тромпет, да ти кажа истината. Защото аз знае кога си идват, свира какво свира и пак го качвам тромпетата. Да те не фана? Да ме не фана. Аре, бе. Заминава и аз пак го свалям. И започнах първо да свира естрада. С естрадна музика започнах. Ема не то по това време или народно, или естрада. Какво да свириш? Да, естрада започнах да свира. Чакай, бе, ма как усета, как ги чуваш, как ги навръзваш, бе? Абе, слуха, бе, братко, бе. Ей, майка, това е велико. Това е, не знам. И на вечер, като съм се разсвирил в къщи... Ти вече концерт правиш. И ги нема ти концерт. Те ги нема. До такава степен съм се уласнал в свирането, че забравям, че те си идват всеки момент. И ти трябва да прибереш горе това. Трябва да прибера тромпета горе. Да. Отваря се вратата и стой влък. Той лък. Замръзнах, брат. Казах ли ти аз на теб ти да не пипаш тромпета? Абе, ти си само на 8 годинки, бе. Какво е това нещо, бе? Бой. Аре, бе. Шамари. Яда бой. Шамари, яда бой. Да, естествено. Бой. Е, добре, що обаче, бие? Обаче човека видя, че няма отърване. Почна да ми показва някоя работа и после почна да ме бие, що па не мога да свира.
То не така не. Да, нищо така не. То не мога да сиш. Не, не, да кажеш нещо, бой, това на шамари. Естествено. На 11 години тръгнах с него по сватби. Е, стига, бе, човек. На 11 годишна възраст. Сметай, братко. На 11! На 11 години тръгнах по сватби с моя баща. Ма ти знаеш, че си свирил добре, щом тази взел да, да работиш. Човек, аз си станах вече, няма. Щом тръгнах по сватби, духов оркестър. Нямаше уредби, няма нищо. На площада, духов оркестър и това е. Там много надуване, това 2 часа дуване. Е, знаеш как е по нашия край. Да, там е, чу, там са и дни, там не е само до 2 часа, там са дни. И човека видя, че няма правия с мен, вика, ще те правя тебе, вика, военен музикант. Чака. А, реши, че... Военен музикант? Военен музикант ще ме прави. Е, това става на казарма. Аз влязах на 16 години в казармата. И тук идват, чакай, и тук идват някакви хора и ми мръкат. Аз влезнах на 20 години и бех 9 месеца в казарма. Ти си влезнал на 16 в казарма? На 16, 4 години. Бега, бе! Да, музикално училище. О, е, това е брутално. Е, ма не, ти си бил в оркестра, не си да, бил в една казарма, дето да, си майка. Да, аз бях музикански ученик, нямаше още музикално, военно-музикално училище нямаше. Ти си преди музикалното, преди военното музикално. Преди музикалното влязах. Да. Музикански ученик. Аре. И какво, я разправя, как влезна там? Еми, как влезах? Тогава не се изискваше, нали, да знаеш ноти, да, бе, и такива неща. Свиране нека. Само виждат дали може да свириш така, дали не може да свириш и те приемат. Ма тия знаят ли, че ти до 16 си бил вече 5 години по сватбите? Ти свириш. Една място. Просто аз и знаеш ли с коя песен си я вих? С какво се бил? Църно косо ти же. И това го изсвирам аз на тромпета, да, брат? Целото канто го минаш на тромпета. Да, бе, цялото го изсвирам на тромпета. И ме приеха хората. Поне една беля да видиш. Приеха ме 4 години дете, брат. Аз нито детство съм видял, нито юношество, нито нищо. Крави, мрави, да бе, не ма ти казвам. После сватби свири, после казарма. На 16 години виждаш. И пише едно писмо, викам, браво, викам, вие ме вкарахте, викам, в казармата. Да ти на вашата ли пишеш? Да, да се отървете от мене. Ти се оплакваш? Оплаквам се, брат. Ей, не трябва. Мале, е верно така написал? Но като... Това по това време не трябва така да правиш изобщо. Какво да има да правиш, брат, че бе? Дете пишеш в казармата, бе. Какво знаеш ти, какво разбираш? Обаче, първите дни, те го бама, вече един месец, два месеца, даже заставах пред вратата, като си заиздизат военнослужащите и нарочно ми правиш кем да я отдавам чест. Да, че си тръгна. Да. И така минаха нещата. Е, тия си тръгат, ти оставаш. Тия си всички тръгват, всички си тръгват, ти оставаш. Аз съм там, брат, 4 години. Добре, разкажи ми ти 4 години. Не си ли бегал, не сте ли правили нещо? Е, как така няма си, как ще бегаш, бе, човек. Бе. Ние на 2 години като завършиш, на втората като направиш 2 години, тогава даваме клетва. Аз съм имал тази възможност. Да. Но ако направиш такива нарушения, 2 години просто са ти били така на вятъра. Какво се случва? Изгонвата и после си влизаш в казармата редовно и си служиш 2 години. А иначе мога да си останеш в оркестъра и да си казваш... Трябваше да остана. Да. Трябваше да остана, но... Аз нали така, нито съм имал гаджета, нито съм имал нещо такова до тази възраст, докато влезах в казармата. И първото ми гадже, първата ми жена е моята съпруга настояща в момента. Първата жена? Първото гадже, първата жена ми е в момента настояща съпруга, която ми е родила 4 деца. Това е жестоко, брат. Да, брат. И... Браво, брат също. Имало е. Браво. Такива издънки, изцепки имало. Абе, не приказвай, значи като те не питам. Като те не питам, няма да приказваш. Приказвам, нали? Къде тръгна сега? Орането, хвана орането и тръгна. Имало издък. Мълчи там. Нищо не е имало. Нищо не е имало. Казах браво. Това е, брат. Кажи за... Обаче... Да. Семейството е голям работа. Преди всичко семейството си е семейство. Вече имам правнучка. Правнучка ти си праден. Да. Ти като ми каза горе на колко години ще ставаш, аз фанай на 70. 70 започвам до тая година. Ще правиш 70. Септември месец. Браво, Саш. Браво, Саш.
И още така, работиш. Бачкам, не спирам. Значи това, това ме крепи, бе, човек. Нали? Жив си. Верно, чувствам така умора, пътуване. Но като седа вкъщи два дни и нещо не ми е комфортно. Не ли ти се приискал да си на домати, краставици, си вземеш две овци, да си такова, сиш от двора? Как, само сега пътя, съм да решил да кода на конаря, си купя една къща. А, така? Да. Или да се занимавам, да си кравичка, козичка, ми, нещо, да. Овчица. Зайчета, ако трябва, това, нещо да си туриш. Да се занимавам. Вече да се отдадем на отдих. Бе, да, бе, човек 70 години стана, няма ли верно да почиваш вече? Да. Колко време мислиш, че ще изкараш там? Не мога, аз там не мога да седа. Добре, къде си тръгнал? Не мога да седа, брат. Не мога да седа. Виж какво? Нема, ще ми идваш на гости, аз съм обела Слатина. Ще ми идваш на гости, аз имам къщичка там. Так, так. И колко? Можеш ще си пивам. Милчо Ранков. Милчо, той ми дойде на обранеца мен. Милчо Ранков? Да. Един от, това е любим, един от любимите ми тромпети. Аз завършвам. Той си ли се връща? Не знам ли си от още. Да, бе, Лешката от това, от Бутан. Да. Е, тия там сме. Едно. Милчо Ранков. Мале е опасен. Стех свирил ли си? Ти има ли некои едвикшни си си? Аз бях много добър тромпетистото. Не искам да говоря прехвалени неща, но такъв тромпетист няма в България като мен. Това ще да кажа, бе. Ти за себе си му кажеш всичко, какво значи. Видиш ли, аз съм народна музика предимно се занимавам. Като соволник създадах едно оркестърче. Е, и то намери Милчо. Къде го намери? Е, опасен. Създадах един оркестър, направих. И се явявахме на такива насвирвания, на бенефести, на оркестри. И само с народна музика се занимавах. Няма такъв тромпетист до сега, не виждам. Няма такъв, който да свири народна музика. Аз съм го чул и от други тромпетисти, ама друго е като човек си го знае. Защото, нали знаеш, има една такава... При музикантите не знам що така е учено. Айде да не при музиканти, при българи. Една такава скромност, дето аз мога, ама да не казвам, ама да не такова. Що бе, може бе, какво още има? Ама... И Стоичков, ако беше скромен, щеше ли мушка головете на ти? Да, бе. Аз ще тичам не, бе, скромно знаеш покрай. Какво? Бой там. Значи, е... щом като се стремуваш да го казваш, ти не си от тия добрите. А, значи има нещо, викаш. Да, значи не смея да го кажеш, защото викаме, дали няма нещо да... Да излезе на някой друг с тромпета и дума на цири. А, така. Сигурен си в себе си и си го казваш. Браво. Много хубаво казвам. Я ми кажи тогава, след като сте се уволни от там. След като сте се уволни, ти си почваш с народната музика. Да, нали? Не само народна музика, тържества, сватби, кръщенета, новобрански. Как изглежда едно надсвирване? Това не знам как се случва. Свири, едните свират, изведнъж спират на такът и влизате. Вие как се случва това? Да, не, ние ходихме на такива надсвирвания на народна музика. Стамболово, тук обикаляхме оркестри. Оркестри се явявахме за надсвирване на народна музика. Примерно свири той оркестър, след това се качва следващия и така. Ага. И накрая журито определя оркестър, кой е най-добър. Да, кой е най-добър. Печели съм индивидуални награди във Велико Търно за най-добър тромпетист, като се явяваме. Грамоти, такива работи, парична награда. Да. Съм печелил на бенефеста на оркестър Конашевска група. Съм свирил, бека ме поканили, сме оркестър. Имаше едно предаване, кой го може, нещо такова. Си го може. И го може, в Пловдив беше предаването. Кой може, кой не може, се явява. Вие така и си му викали, кой може, кой не може. Кой не може, само се явява. Знаеш ли, като кажеш сега, добре, то по това време, то партии, такива, то не е мало, то е мало едно. Не, нямаше такива да. Неща, нямаше. Ама и не се говорим за твоето свиране, па ти си страшен певец. Аз говоря за Саш Роман и песните. Да. А ти ми говориш за тия надсвирвания и такова. Кое ти е по-добър? В кое си по-добър? Мога да кажа и в двете неща. Значи, в кое си по-добър и в двете съм по-добър? И в двете неща. И това ще го ползвам. В кое си по-добър от двете и в двете съм по-добър. Да, и в двете. И добре да, ама ти там по това време на тия надсвирвания, ти пееш ли тогава с тях? Да, опитвах се да пея. Опити? Да, опитвах се по сватбите.
Аз не пуша, т.е. до 20 годишна възраст аз нито пушех, нито пиех. Така. До 20 годишна възраст. Като започнах да ходя по слабите, пиех лимонада. Да. После минах на бира. И вино с лимонада. И, знаеш лимонада, така се пие. И вино, и раки, вече тръгнавали работи. Ема такъв е живота. Та, ама вече такова, повече от 15 такова години не употребявам алкохол. Браво, бъде. Браво, браво. Спрях го алкохола. И... Кажи за пеенето. И какво? И ти отидеш по сватбите и се пробваш да пееш? Или, или... Да, да, да. Имам си певец. Той си пее първа мелодия. Аз там си му държа втора да мелодия на песните. Днеска така, утре така. Започнах и народно да попявам. И до момента, докато професора не ме извика да му свира сватбата. Ема ти как са? Да, това ще е ка. Ти познаваш професор Илиев, който ми е тук помши. Аз го виждам често. Той живеше в квартал Лески тук. Да. И той затова заедно... са Лески там са отишли предаването там. Тия са у него бе вход. Заедно свирихме. Заедно работехме. А, ей, това ще е ка. Ти познаваш най-напред професор Илиев от тук. Да, с него се познаваме. Ама той тогава е свирил с тебе в твоя бенд. Именно. А, така. Как се казва този бенд, бе, Саш? Ромбус. Ромбус, а, така. Да, Ромбус. И ти, ти ли го викаш него в този бенд? Ми да, той... Да, виж как се върши услуги. Беше в консерваторията. Да. Учеше и взима го при мен. Ти ще го свири при мен, его. Майстър. Его. Или иката. И ти му викаш, аз свири при мен е Ромбус. Да. И тръгвате вече някъде. И започваме да воюваме. Да воюваме. И до момента, докато ме повика с оркестъра да му свира сватбата. Аз знаех вече, че той вече се установи при сватба. В това време. Да. Там бяха тръгнали. А той свири при тебе и там? Да. И на звезда места свири? Да. Готин ли е той? Готин е. Добре. Музикант е човек. Не само той, всички са музиканти там в бенда. И какво ти отиваш на сватбата? Ще свириш? Отивам да свиря. Там са Слави, още някои бяха. Не, гости, не си ги спомня. Те са гости, така ли? Гости, а? Гости. Свърши тържеството, само ме запозна с тях и нищо друго. А ти ги знаеш от телевизията, не се познавате лично с Слави? Не, примерно, не се познавахме лично. И не се мина... Може би някъде към месец. И ме привикват. А, и ликта ли? Да. Той му каза, Слави му казал, искам да го доведеш. Викни Сашо. Да го доведеш този човек. А ти по това време под кое ме свириш? Аз това време... Сашо от Ромбус. Да, викаха ми Сашо Слона. Сашо Слона ли? И знаеш ли защо? Е, не. Заради това, че ти стои като... Не, не, като естествено не, продължение. Не, не, 75-та година работа Балкан Турист, механа воденицата Дръгалевци. Горе, да. На един, да, да. Работа там, свира към един танцов състав. Ха. С оркестър сме. И трябва да правим репетиция, нали, и снимки да има, всичко това, за да може да отидем в Германия, в Берлин. Да. Ама това стария си Берлин, демократичния. И какво става? Точно през това време пускат един индийски филм Слон от моя приятел. Да, страхотен филм. Може да. Слон от моя приятел. Значи прожекцията като започнеш от 10 часа до последната прожекция съм там. Гледаш го? Гледам. А ревеш ли? Не. А, не, не, аз съм ревал. Не познавам че който не е ревал на този филм. Не, ти не, спори, не, не съм плакал. А какво ти ревал си от това? От първата до последната прожекция аз гледам филма. Слона моя приятел. Слона моя приятел. Това цял ден. Цял ден го гледам. Не хода на снимки, не хода на репетиции. Да, просто всичко заебах. Е, що? Заради този филм. Е, добре. Харесаха ми там 3-4 парчета музики. Ага. И аз викам, докато не ми се запаметат в мозъка, няма да се откаже. Той е на работа, човек. Развиш, той е на работа. Това е. И всеки ден, всеки ден, всеки ден, докато филма се прожектираше в киносетника, да, бях
най-редовният посетител. Е, ти от киното някой отстъпка не направиха ли ти нещо? Да, тогава 20-ти билет. 20-ти билет. И научих аз 3-4 парчета и започнах по слабите да свират разни мелодии от Слона, моя приятел. Да. А той страшен филм по това време, да, хората страшно го обожават. Защото той е много стар филм, аз не съм бил роден. И започна га Сашо Слона, Сашо Слона, Сашо Слона. От Слона, моя приятел. От Слона, моя приятел. Ма, почти всички музики бе ги научил. Само от гледане и се прибираш у вас, ловиш и... Да, и започвам. Гледане и слушане. А ти музикално грамотен ли си? Да, можеш да си запишеш ноти тук? Да, музикално грамотен си. Ти си бил с петолинието вътре, да, това е по киното. И какво вика? Оня, Слави вика, аз се обади на Сашо Слона. И чакай. Да. Как ще се горе, само вземи една кутия цигари имам в шкафа. И какво вика? Викни Сашо Слона. И ме викат са. Точно за Рома ТВ. За албума? За албума. Да. Ама то на живо беше, това го правиха. Кое записа ли искаш да кажеш? Ма първо трябваше да направя записите в Драгалевци, знам, че се снимат, правихме записите и след студиото. Това. И след това вече като всичко записахме, след това започна предаването Рома ТВ. Да. Значи първо сте направили записи на всичките неща. На всички неща направихме, да, записите. Ама те как? Те решават да те викнат само да им помогнеш за записите? Да, бе, човек. Или... И после на Рома ТВ, като бях с оркестъра свирях, с кукубен тропет. Да, ама това после. После. Кажи ми за тия записи, очевидно някой е дошъл и е рекал, Саше, айде. Да, бе, точно. И какво отидете ви от студиото горе? Отидам в студиото и започваме да записваме. Да. Какво трябва да свира, какво трябва, еди, какво седи, що си, но танца на лачените обувки. Ей, да. Танца на лачените обувки, какво става? Нещо изработиха там нещата, но половината от парчето никак ти трябва да го направиш. Половината от парчето? Да, ние сме до тук, оттам нататък ти започваш. А ти имаш да правиш тромпет отдолу? Не. А какво? Трябва импровизация да там нещо да правя с гласа си. А тия си не играят. Тия си не играят. Сега ще го прави. И ти какво? И влеза, казва, в кабинката, пускат парчето, слушам, нещо ми се върти из главата, опитах се, значи това е хубавото при мен, че аз и тромпет като свирях, аз имам мой собствен стил на свирене, аз никой не пунктирам, абсолютно никой. Исках нещо да направя като елдъст, но викам, защо ще се правя на... Много джаз. Това е много джаз. Да, защо, викам, ще правя тези неща. И нещо изведнъж, като ми тръгна една мелодия в главата. Канто некво. Да, бе, така ми дойде нещо импровизирано. Да. И си тръгнах и като го забих парчето, вратко... Искаш ми кажеш, ти си направил кантото? Да, бе, човек, бе. А, така. Кое? Аз го забих само стана никъде. Това искат те. Да, за текст. Да, те това искат. Абе, те направо... Беги, те направо се почуди какво става. Я го изпей, защото това става емблематично канто после на там в годините. Да. Ти ли това правиш? Да, го правя, човек. И те после пишат текст по това. После ми направиха песента. 97-ма година. Да. И тогава направиха песента. Иначе това така си остана. За танца на вече. Така си остана. Излизам аз от студиото и викнам, мамо, стара, откъде е това парче, бе? Откъде... А чуди се, откъде ти е дошло? Откъде ми е дошло това на къле? Аз, нали, народна музика постоянно ми звучи в главата. И се сещам откъде ми е дошло това парче, само като да го започна. Иначе другите неща си ги довършвам аз. Нещо народно дете си свирил ли? Точно, бе, човек, бе. И той е народна песен. Народна песен? Народна песен е.
Никога не съм го чувал това канто. Искам, мамо, да отида, първо любе да си видя, първо любе да си видя, прошка да му искам. И ти си, ето, оттам ти хрумва. Обаче ти на място не се сещаш за това. Не се сещам. После се връщаш. В момента тръгвам и не знам вече какво е. Да. И се сещам след време, викам, гъри, какво нещо вече. И то, от това нещо излиза две неща. Народната музика. Той излиза и танца на лачите обувки, излиза и вода. Би една вода, студена, минерална, преварена. Това е любимата песен на мен и на Хари. Да, въпрос групов чет ми. Защото не знам на кой е този текст, обаче как ви... Аз викам, това е писано за режима за водата във Враца. Пи една вода студена, минерална преварена, понеделник, среда, кой ще петък вода нема. И така. И нема, така беше. Подписах пет договор. Ма те ти предложиха веднага договор. Да. Значи, значи я намери тази песен. Пия една вода студена. Значи, в крайна сметка ти правиш там това нещата за албума, за Рома. И те ти казват, кой идва, кой ти го казва това? Слави. Слави. Годжи, Евгений. А те събират ти го казват? Да, бе, човек. Я бе, разкажи бе. Ами, я много съм доволен на ти момчета. Благодарен съм Канти, честно. Дали. Просто ми подаръха голяма ръка. Нито пари ми взимаха за песен, нито пари за текст, нито... Абе, просто всичко те правеха. Правеха ми албумите, аз си ги изпявах, нито ме интересуваше те какво взимат. Да. Не, аз бях благодарен на това, да, че хората ми подаръха ръка. И докато съм жив, ще им бъда благодарен на тях. Това е истинско продуциране. Да. Нали, изпълнител занимава само с това да изпълни. Точно. Оттам на сетне процента се занимава с целият останал процес. Точно, това става, ти говориш за БМК. Да, за говорим, БМК. Защото това е Отара Мюзик. Това си е... Такова, но тогава, ние говорим за... Тогава още няма към БМК, тогава Ара издаваше... Е този албум първия. Да, да, но продуценти са БМК, музикалната компания, нали? Да, музикална компания. БМК, компания. Това е на Слави Трифонов музикалната компания. Да. Ти подписваш с тях. Подписвам, да. И влизаш в Кукубент. Кукубент. И с кеф ли си, че влизаш в Кукубент, защото това е постоянен ефир. И повечето от парчетата, които съм си ги изпял, аз съм си усирвал с тромпет. Да, музиката на тромпета си е твоя вътре. Да, свира си с тромпетчето, попевам си вътре. Так, попевам си, свирам си. Това е, брат. Рай, свирам си, попевам си. Така е. Велико. Разкажи ми малко повече за тази компания, защото аз така не можах да я засича, като започна да занимавам с музика. Ами тя за кратко съществуваше, да ти кажа честно. Не знам колко години. 3-4 години може би да имат 5. И не знам защо се... Обаче, това, което ме ми харесва по това, което съм чел и съм чувал за тази компания, е, че тя не е била като съвременните глупави компании, които са профилирани така. Та прави чалга, та прави поп, та прави рап. Това ми харесва. И те са провили всичко. Играла, да, Каризма са били. И Илиева. И доста и... Ирина Флорин. Да, Ирина Флорин. Доста... Бяха... В същото време Кукубент, Сашо Роман, Годжи албуми. Марко и Снежина бяха към всички това... области. Кали, да. И тя беше... Всички области на музиката. Да, е, това ми харесва. Е такава компания. Да. И работаха много добре. Жалко, че много малко време изкарах. Много малко време. Много малко време изкарах. И ти си бил в БМК. Майко ми. Това е революционна компания. Не знам, нещо си прекъснали. То малко ли им беше на главата, човек? Да правят и телевизия, да правят и това, да правят и 7-8, правят и накрай БМК. Те се занимаваха с доста неща. Да, всеки работи. Добре, да ти са от тия албуми, имаш ли си... Защото аз мога ти кажа, коя е моята любима песен, мога ти кажа, ти си казал на Жоро Илиев, коя е любима песен, на Карамански, коя е любима песен. Добре, бе, твоята коя е? Моята любима песен не съществува в албумите. Не дей, бе. Да. Как така? Не съществува в албумите моята любима песен. Какво значи това? Аз много си обичам песните, спял съм ги с голямо желание, голям мерак съм ги спял. Но моята любима песен е Я кажи ми, облаче ли бяло. Е, това е моята любима песен.
Откъде идва тази страст по тази песен? Не знам. Може би самият текст е много истински. И от скитосването ти. И може би това скитосване, къде съм работил, къде съм видял тия незгоди, мъки, трудности. И ми ме грабнала тая песен и самата мелодия и текста. А ти като я слушаш тази песен, обаче лебяло за... Натъжавам се, като я слушам тото. Да. Натъжавам се, приятелю, като я слушам тази песен. Да, но как си превеждаш текста? Като за момента, в който твоите деца са в къщата? Къпа... Или за коинаря си спомниш? Се сещам за моето минало, като чуя тази песен. Ма за коинаря, като детството или да, за... Да, за коинаря, за детството, за да. Годинките, за много лошият начин на живот по селата, за беднотията, за... Аз на 8 години моето родители ме цъника в един човек да опаса кравата цяло лято. За едни учебници и за едното облекло. Цяло лято. Децата си играят, ходят на искара, къпат се, а с кравата врат, като ти гледам сутринта и прибирам вечерта. Да има учебници. Да. За едни учебници и облекло. Голема немотия било това. Много голяма немотия. Голяма немотия беше. Особено пък по селата. В нашия край. Разказваш ли сега на внуците, на твоите деца? Да са живи и здрави. Аз на никой не пожелавам такова детство да има. Не, тук гордостта е, че ти не си позволил те да бъда така. Не. Така че... Не. Тук е за... Деца вика за поклон. Тук и самия живот вече да се много измени. Стана по-модерен живота. Сега ще кажеш на внучето, удих с кравата, той ще рече, без телефона ли отиде? Да. И без телефона удих. Е така удих. Иначе всичките песни са ми любими. Аз ти обичам песните. Изпят и с голямо желание. Значи тия като ти представят песента, примерно Мой ангел е ти кажа. Знаеш какво направиха, бе, човек? Влизаме в студиото на на Кацаров. Милчо. Разправяй. Да. На баща и на Теди. На да, така. Да. На Елзет. Елзет. Влизаме в студиото. Те направо се оплашиха. Каната самата истина. Как го чуй? Аз влизам за студиото и правя 4-5 петни записвам. На един ден? На един ден, бе. На един ден, бе, човек, бе. Па то си е със страх, да е малко. 4-5 петни записвам. А ти какво? Посвирваш и попейваш? Посвирам и попейваш. Даже викат, пини си нещо, вика, да ти донесем нещо да пиеш. Те знаят, че потребява алкохол. Да, трябва нещо да разкваси. Викам, не искам да пия. 4-5 петни записвам, за 2 дена албума е готов. Хората правят с месеци албум. С месец. Некои даже с години. С години. Аз, братко, за 2 дена записвам. Кои песни спомниш си? Този е албум По беляк и остарявам, като започна. Мой ангел, от 97, е, да. От 97 година. Батко. 11 песни за 2 дни. Ги записвам. А, кажи ми само. Ти ли им правиш, примерно, кантото, начина на изпяване и те? Или ти каква твоето дейност? Да ти кажа честно сега. Аранжимент, всичко те правят. Да. Но, да. Аз казвам, примерно, текста на каква тематиката е. А, така. А. Като чуя музиката, каквато, нали, искам да се отнася за еди кво си, за еди що си. И те правят пиша, текст. Да. Музиката... Те свират по един начин, аз моето сигур си го правя по съвсем друг начин. Това ще да кажа. Тук има и она щипка от твоята свиреня. Ето каза преди малко, никой не мога да прави. Аз си правя по моя начин, те свират техното си, аз свира моето си. Да. И така. И попееш. И си попееш, брат. И... Велико. Велико. Е, тук на една песен. И това... Това албум го правихме... Това е Мой ангел. Не, 99-та. Целият албум го прави ко Враца. Къде? Доле у... това? У... Не знам къде обикаляваме. И моста, където е моста, да. Има една песен, качи се на моята дървена кола. Като се качих на един кон, брате, една каруца. Един кон. Да, с каруца. Да.
И по моста карам коня да се ме майката. Това сте го снимали, брат? А това, не, това е оплевен. Това е оплевен. Това е оплевен. Ето тук на една песен се разплаках, как ми правят клипа. Това ще кажа, плакал ли си на твоите песни? И се разплакахме на първородна рожба сина. Ей, тази песен, ау, тази песен. Да, купа. Разплаках се по време на песента и се разревах. Ето как се не разревеш на тази песен? Да, разревах се нещо. Аз баларите ги пея с голямо чувство, към да си имат истина. Е, ти баладите има царство за тебе. Това, голямо, това голямо чувство ги пея. Направо се разтапям. Абе, има едно нещо в гласа ти, и особено накрая в вибратото ти. Абе, има нещо, бе, човек. Има някакъв звънлив, меден и същото време мъжки. Абе, много е, има много пясък има в него. Има всичките тия неща. Знаеш какво Славик казва какво на един се вява в шоуто. Не, май, той нали беше в едно такова жури за... Пейсмен, примерно, той България, правеше предаване. Търси талант или... Гласове... А, не, това беше Music Idol. Да, Music Idol. И идва един, аз не съм го гледал, бе, и това ми пита, коя песен ще изпееш, бе? И той казва, побеляко старя, мой ангел. И започнал да пее човека, и спял пе, нали, клапел, Слави го спрял. И му каза, бе, ти, знаеш ли, вика, че трябва да изпиеш, вика, една цистерна с водка. Да направиш това глас. Да направиш това глас, като на Саша Рова, вика. Да, бе, човек. Да изпеш това песка. Една цистерна водка трябва да изпиеш, вика. Не, има нещо, има нещо. Не знам, винаги ли ти е бил такъв гласа? Той се променя с годините. Ами, няма такъв си ми е гласа. Даже... повечето колеги се очудват на тия години, би точно трябвало да, няма нищо да свалиш общо малко песните с една тоналност. Да, да. Няма, брат. Аз... пееш си ги в оригиналите? В оригинала си ги пее и това. Няма, това няма. Всички свалят и тоналност. И знаеш кое е другото? Аз не правя такива хода с плейбеци, млебеци. Не, на живо. Аз си вода клавири с мен. Так. С клавирчето, сядам си, ресторанчето, седна си до някой... там от публиката, от клиентите, да. Си имал бакшиш, че това, викана си хората. Пей сърце? Това, бе, човек, трябва да си помежду хората, бе. Аз съм цял живот съм бил помежду хората. За какво да страниш от хората? Сядам си при тях, гушкам си ги, пеем. Нема ли злонамерени? Няма, бе, човек, те от това странат хората, когато има някой злонамерен. Няма, бе, кана ти, бе. Аз не знам. Не знам. Много му обичат хората. Аз също ги обичам, уважавам ги. Но свира един събор, бе, Тото. Къде? Свира един събор, едно село Русенско. Пея, бе. Да. Там съм на участие на събора. Три баби. А, така. Три баби с цветя и погача. Така да посрещат? Да, бе, Тото. Президента. Три президента. Баби, човек. Три баби ме посрещат с цветя и погача. В Кърджали. Глед, какво отношение? В Кърджали отивам пак на участие. Пак ме посрещат с цветя, погача и ми дават, как се казва, бе, герба на... на селото. На Кърджали. Ага. А, и подаряват. Кърджали, да. Подаряват ми. С какво уважение? Да. Нека се похвали някой. Прав си. Прав си. Но трябва да си човек, не трябва да се страниш от хората. Не става така. Звезди, викам, няма звезди. Звездите са на небето, ние сме земни хора. Това е. Звездомания, подгонилите, грандомания, това му го казах и на 40. Викам, приятел, че, кой ме покани? Той е много добро момче. Да. Преди да започне предаването. Викам, готин пич си. Но внимавай да не те подгони звездоманията, брат. Той не би струва такъв. Внимавай да не те, викам, подгони ли те звездоманията, грандомания, станеш ли вече аз, кой съм, що съм, нищо няма останата. Видял ли си такива хора? Пфф, Боже. Това ли ги проваля? Али, това ги проваля. Те се самозабравят, бе. Те се самозабравят. Мисля, че недостижими. Не е така. Всеки викаш достижим.
Всеки е достижен. Трябва да бъдеш точен с хората. А, е, тук си на гости при Нико, при Додо. Да. При Цитиридис. Да. Демек, искаш да ми кажеш, ти си видял хора талантливи, които имат добри възможности. И но се провалят. Това... Значи талантът е дар Божи. Това, ако е, да кажем, 30%, другото е работа, работа и работа. Да работиш върху този талант, да го съвършенстваш, да му дадеш тласък напред, за да можеш да... Ако искаш да стане нещо от тебе. Да. Не искаш ли просто таланта заминава на кино? Ама повечето хора, като разберат, че имат талант, ти лягат на това уше, викаме в нашия край. Като легнеш на това уше и край. Не става само да лежиш на едното уше, па трябва да се бърнеш и на другата страна. Да, да чуеш уго, да. Ама точно така. Ама това... Да, защото някои хора, може би, според мен, даже е по-добре никой да не им, да не им казва, че има талант. Да си продължат там да се справят. Да, да, и защо не го прехвалва? Е, е, ти си много-много, защото това около някаква възраст, дето викаш, ти мога да повярва, така е. Стане белята. Пък талантливи. Има някой, пък, където грам не можат. Хич ги няма. Ама пък се стараят. Да, да. Е, здравей. Аз съм така. Аз музиката грам не мога, човек. Ама грам. Се постараят. Хората искат да работят, да, нещо да. Да постигнат, нещо да направят. Да. Ето и това е нещо. Само да ти припомня. Аз пея, слушай, Мони, пея в 7-8 отивам на гости, там със случито и какво ще пеем? Да пеем наши песни, чужди песни. Аз викам, аз искам на Сашо Роман, ай го е, мой ангел. И викам, искам това да пея. Ема и ние само се опитахме да пеем на твоята. Да. И аз го таковам, нали, това нещо. Пея го и след нас на гости Сашо Руман. Следващата седмица, примерно. И тия му пускат. И му викат, Сашо, гледай са, Тото пее твоя песен. И тия пускат е това. И изпявам аз песента, Сашо го гледа. И Камен Воденичаров го пита. И какво мислиш? Отговор на Сашо беш. Еми, нормално е. Какво да кажа? Аз съм попилях. Викаме, еми, нормално е. Нормално е. Толко искам. Да трябва да изпия една цистерна. Сашо вика, еми, нормално е. Сега за това, бранш, тия момчета, вика, тия са рапари. Да ми нормално. Това, той момчето си свърши работата. Викаме, нормално е. Човек, не аз. Не, ще направим едно парче двамата стая. Не си казвам сме. После ти, между другото, изпява чужди усмивки, за което съм ти много благодарен. Да. Да видя, значи, моите въртовчери, значи в, там от Бяла Слатина дет сме, това е... Обожаваме твоята музика. Обожаваме. И когато ти направи чужди усмивки, те се изкефиха, че аз изпях тази песен, защото аз си ме пея, като събираме по празници. Да. Обаче ти, като направи чужди усмивки, те полудяха, ти кам. Братовчет Михари ми праща видеа, снима, вика, видя ли, бе! Сашо Роман пее твоя песен! Това е невероятно, между другото, наистина, че го направи. Ма ти е трудничка, да? Трудно е. Ама нормално. Нормално. Е, трудно е. Трудно е, ма тя е в друго направление. Да. Не е в твоята топка. Ама гледай, купона става, върви купона, яко. Така ли? Така е. Благодаря ти, че са на вида направиш тази песен. Това значи много за мен. Това значи много-много за мен. Защото всички пеят твои песни. Всички пеят твои песни. А ти да решиш ти да направиш, да ми върнеш жест, това е, огромен човек? Жест, човек. Огромен. Аз не съм се и надявал на това да се случи. Не съм никога. Не ми е хрумвало дори, нали, да ти кажа. Но факта, че го направи, е огромен признак на уважение. Много съм ти задължен за това. Моля. Страшно, страшно. Много се изкефи. Разкажи ми малко за периода ти в Кукубенд, периода ти там изобщо при Слави, тия неща, концертите. Разказвай ми за тия неща. Това много кеф. И за този екип. За Гочи, за Тихо. Екипа имаше един Герасим, той май от Видин беше. Това момче. Годжи, ще разказвам? Ще кажа. Ние сме приятели с тях. Първата ми песен. Която те ми направиха. Е, помниш коя е? Дяволска жена. А, така. Ай, викам, това ще я забрал. Не съм забрал. Страшна песен. И много търся то клип, където го правихме долу в подлеза на Кино Исток. Това ти е и първия клип ли? Първия клип. И питам Годжи,
Дай да го изнамериме тоя клип, бе, мамо стара, да го видиме, бе. Да. Тогава нямаше такива телевизии, беше си канала едно. BTV-то, дали го имаше, дали го нямаше, не мога да спомня, 94-та година. Къде, бе, не имало BTV, това беше Ефир 2. BTV е след 2000-та година, дали? Там 99-та, 2000-та. Ефир 2 беше, канал 1 и Ефир 2 имаше. Нещо такова беше. Да. По канала 1 знам, че... Я потърси в интернет, ама потърси в V-Box, между другото. Там по-ги има тия... Не, няма го. Няма го клипа. Няма ли го това? На дяволска жена. Търса съм го... Кой я направи тази песен? Значи... Там бяха... така напъваш на припева, човек. Нали... Добре. Годжи, убийствам. Евгений и Герасим. Тримата. Е, затова ти е този Герасим да се чудиш нещо, да, за него. Така. Евгений, Годжи и Герасим. Тримата. И клипа го правихме долу по земята, подлеза на Кино Исток. Жесток клип. Много хубав клип беше. Направим. А няма намиране. И работехме много хубаво. Много съм доволен. Как работехте? Да. Много добре работехме. Правиха ми концерти, Студентски град. Ама чакай. Ти вече се казваш Сашо Роман. Да. Що Роман? Що не беше Сашо Бела Слатина? А, не, не. Ми трябва си от град Роман. Да се чуда, я цел живот си викам Сашо, сигурно от Роман. Слави. А аз съм от едно село там горе на Бешовица до Роман. Много, и викам сигурно Сашо от Слави, Роман. Слави ми го измисли. Ама питали го, чакай, що Роман? Не, не съм го питал още. Доверяваш се? Аз като Сашо Роман, като ми казаха... Ма викам, звучи, бе, да е, ево. Звучи. Такова, каквото е такова. Е, ще Сашо Слона също е добро. И свикнах се с това Сашо Роман. Да, даже сега синът ти се пише Роман. Да, и той е Роман. То вече е фамилия. Да. Освен Първано и Роман. Да. И свикнах. Сашо правиха Роман. Правиха ми. Доволен съм. Много съм ето доволен. Ето го синът ти. Дани Роман. И знаеш какво е? И? Ей, колко съм доволен на тия хора. Браво, че го казваш, бе. Браво, бе. Защото всички се стесняват, всеки вика, нема да каже, бе. И сега пет години съм работил с тях. Договор имах. Подписан договор. Защо не ми взеха 1% от участията, бе, човек? Не са те пипнали нищо. Грам, стотинка не са ми върнали. Браво. А заслужават да ти вземат? Е, как да не заслужават? Не съм чувал такова. Аз такова нещо не съм чувал. Всички се оплакват, че им взимат твърде много. Всеки се оплаква, че му взимат нещо. Всеки мрънка за това. А ти кажеш, погледни какви хора виж. Една стотинка не съм иззели, бе, човек. Един ден, живот и здраве, ако Слави понечи да ми дойде на гост, ще го питам, ще кажа. Първо ще му кажа, Сашо ви е много благодарен. Браво, че така сте постъпили към него. И защо не го направихте? И той да каже, бе, ей, обичам го Сашо, бе. От другите съм взел, не го обичам. Много обича си, бе, верно. Аз като му гостувах в BTV-то, той на никой не се е кланял. Хвана ми ръката и... И се поклони човек. Ми уважава. Да. Уважава, Слави е готин. Готин е. Много е готин. Много глупости приказват за него, но много го и не познават. Много е готин, Слави. Ама аз, гледай... Аз никога не съм ги подценил, никога не съм им изневерил, да, на тях. Какво са казали и до днешен ден. И до днешен ден, като ме извикат, се явявам. Нали? Като на служба. Като ме канат, отивам се. Ако не може, да, и казвам на тая. Цвети, много са ти, да, просто на вас не мога да ви откажа. Аз напоследък не обичам такива медийни изяви и еди който седи що си. Благодаря ти, ще видя между другото. Да, няма проблеми за това. Но много си прав. Не хубаво е хората да чуят кога някой е благодарен на някой. Защото днешно време по телевизията и навсякъде в интернет, всеки, който се появява... Не, бе, те не си признават, бе, не искат, да. Това искам да кажа. Появяват се само ако има да кажат лошо. Ако има нещо да напсува, ще се появи. Но ако трябва да каже, ей, благодаря, браво, много съм благодарен. Нема. Той се седи в тех и си вика, мерси, мерси. Не може да не бъдеш благодарен на хората, които са те създали. Не може да не бъдеш благодарен. Трябва цял живот да ги благославяш тези хора. Дали са ти хляб в ръката, бял хляб да ядеш. Да. Браво, Сашо. Да. Това са много хубави устои, които трябва да се
предават. Но трябва да се ценят тези неща. Да. И трябва да се и казват. Според мен трябва да се предават на хората, така... защото хората ги губят. Хората все повече, обществото губи тази способност да каже едно мерси. Хората сега станаха съвсем други. Това не ни е тема. Да, не ми е така, интересно. Мен са ми интересни музиките, разбираш, и това ми е на мене. Така. И да ми кажеш, примерно, понеже по ония години, нали там, не знам дали са били мутри, мутрили са, не са ли, не знам, ти си ходил да пееш и на тях. Пял на си всички съм пял. На всичките си пял? На всички съм пял и всички ме уважаваха. Всички ме уважаваха. Карамански, Лека му пръст и за Жоро ще кажа. Ето на Карамански. Свирех в Княжево в една пеех, т.е. в една кръчма. Държеше един арабин. Да. А едновременно пеех и в Цигански барон. Така, в оркестра. Централна гара отдолу. Да. Работа в Цигански барон, да кажем, до 10 часа, след това заминавам в другата кръчма. Нощта си па там? Там съм. И арабина ми каза, виж какво, Сашко, за утре, вика, ще дойдат 20, групата на Карамански, 20 човека, вика, сме на, ще има резерве. Ама това кога става? По време на народната музика или вече Сашо Роман? Не бе, Сашо Роман. Сашо Роман. Направили са резервация, моля те да не закъсняваш. Да. Няма проблеми. Аз не го познавах до тогава Карамански. Пея какво пея в Цигански барон и отивам в Княжево. Ама един притеснен. Ти? Да. Сам не го познам този човек. Да. И как влизам от входа и той... А, че ми трябваш. Сяди тук до мен. Сядам до него. Това не те ли плаши, бе? И... Всички знаем репутацията. Не те ли плаши това нещо? Какво да правиш, брат? Какво правиш на работа си? На работа. Вика, бе, нещо ми се виждаш, вика, притеснен. Той на мене. Не знам, викам, може би да съм дигнал, викам, кръвно. И пачатък. Може да съм дигнал кръвно, може викам. Може да си, кръвно, да. И той готвач. Оп. И вика, готвач. Я вика, направи в една водна чаша, сложи малко оцет, вика, към 50 грама и натроши, вика, вътре чесън. Температурата ще си сваля. Не знам, той си знае какво е. Да. Отвача до нас. Оцет, чесън. Вика, гледай сега какво ще правиш. Надигаш чашата и прецеждаш, вика, през зъби. Чесън, а? Нали? През зъби. Нема да пиеш, вика. Само прецеждаш през зъби. През зъби прецеждаш. Викам, добре, какво ти казва, правиш? Ужас. И започвам аз това. И след малко, как си? Викам, по-добре си. Тук прави кръвно. Вече не съм притеснен. Не, не съм притеснен. И започнах да му пея. Той му опа да... А ти до него ли пееш? До него. Той му опа да иска певеца да му мирише на чесън. Той ще обичаше първо родна рожба, сине. Да. А песен човек е лека въпрос. До такава степен се опознахме. Аз, като свърши, вика, когато и да решиш, по което и време да решиш, идваш, тропаш и ти се отваря. Станали сте приятели? А, дигам, аз взимам моите колеги с работа и бам, в тях, на вилата тук на Воянското. Тропам по вратата и излиза такъв Мургав. Да. Брат отваря вратата и какво желаете? Буди Иво. Как да го... Абе, буди го, бе. Буди го, Иво. Той излиза по бели гащи. Човек, влизай по врати ме. Отваря хладилника. Ето, гледай какво има тук. Какво ти е кеф? Отваряйте, правете, слагайте. Я ще пийте, аз отивам да лягам да спа. А, така. Нагощава ви. Да, това е. Значи много те уважава. Много. Много те уважава. Пак така. Много, много започваме да общуваме. И в апартамента му отиваме.
И тогава порках. Седнах на врат, коня черен хайвер, препечени филийки, водки, мотки. Дай, дай. Захванахме и охраната седи и чака само. Гледат. И той отиде до туалетната и те на мене, бат Сашо, кажи му, бе, той тебе те слуша, кажи му, вика, че утре имаме работа, вика, в Бургас трябва да пътуваме, бе. Демек да си ходите? Вика, да легат да спи, вика, че утре имаме работа, бе. Да. И аз викам, добро, бе, Сашо му кажа. Да. Поседехме 5-10 минути, викам, Иво, брат, изморен съм, трябва да се прибира. Две коли, не една, две ме карат. С такова, да, президент. Президент, две коли ме карат. Ние съм намалил това, бе. А звука си го спрел целия. Не, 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 не мога никакъв. А обаче как ми се причуват неки рани. Ще дигаш ли, а дигай? Няма да дигам. А, добре. И... Тръгаш ти? Така да изключи. Ай, сега си го по-добре спрел. Кани ме пак, пак дойде в Слатина в апартамент, имах тогава живее. А ти се тук си завъртиш. Да. По край това сме си. Раждало се дете. И ме кани в тях. Пиене, вот. А, наредил цялата банда. Цялата дружина така наредени. И аз съм застанал от тази страна. Дясната. Ма да е висок граманен. Но ние столични водки, като ти скара леле, майко мила. И вика на момчета. Ало! Групата! Който застане от дясната ми страна, той какъв ми е на мен? И те виката ми, побратим, тате. Той ти е побратим. Точно така. Това е моят побратим. Много, много общувахме. Аз да кажа и за Жоро. Лека му пръс. Работех в... Жоро е Жоро Илиев, че да не излезе, че е кучи. Жоро Илиев. Ето, лека му пръс. Работех в кошарите. Да, е тук горе пак. Да, в Черни връх. И... Идва с охраната, а той не обича охраната, той като е в ресторанта, охраната да стои с... при него. Той ги гонеше, за да не се, хората да не се притесняват. И като дойде, айде, брати ме, ти ми знаеш, вика, моята песен. Е така, една камара по 50 старки. Ето така, 10 бона. Ето толкова. Те така бе, нека. Как ги гледа? Ето толкова. А за една песен ли бе? Една песен. Коя песен обичате? Гълъбите бели. Естествено, коя да обича? И аз отстрани. Така на 2 метра съм от... Да. И му пея песента. После, мой ангел е... На първо гълъбите бели. На 2-3 пъти, так, так, так. Та при тебе. Дали ми парите. Ай. И си тръгна човек. 10 бона. 10 бона? Да, то не, то не бяха всичките, защото ние сме... Ей, да бе, вие сте за групата, ама се та. Някъде към 10 човека, 11 с оркестра бяха. Много певци, много певици, оркестър голям. Ама но това така... и сега си е голема сума за оркестър. 10 бона, приказваш човек. Много пари, много пари се валяха тогава. Много пара имаше. Който се умял, направил нещо. Който е такива са широки ръце, като мен и широки души. Добре, теб не те ли притеснявало? Знаеш какви неща са говорили за тях? Аз не знам дали са... Не, бе, човек, той знаеш кой е вика. Дали си виждат такива неща? Знаеш кой е викаше, той е, Жоро. Страшни хора. Абе, те ме взимака при тег, бе, човек, бе, под тяхно крило. Как така, бе, Сашо? От тяхно крило ме взека. Нямаше тогава GSM апарати. Да. С пейджер. Взека ми пейджер. Веднага на Сточна гара. Костюми два ми ушиха. Стадион Василевски. Аз имах определена маса. Отивам, сядам, обядвам. И си правя участието. Да ме взека при тях. Аз
Кръчма ли са имали? Не бе, човек бе, в самата, самия вист ме взимаха при тях. И какво си правил? Да бе, протяхна крило, протяхна закрила съм. Да. Това е. Един път той ми вика, абе, Сашко, абе, какъв човек си, вика ти, бе? Не мога да те разбера, вика, бе. Който дойде при мен от твоите колеги, все нещо му трябва. Та пари, та това. Та... Ти, вика, един път не дойде да кажеш, абе, трябва ми това. Трябва ми, еди, какво си, еди, що си. И никой отказваш. Викам, благодаря. Мисля, че нямам все още нужда от такива неща. Човекът очуден беше. Искаш да ми, чак сега, искаш да ми кажеш, че певиците са ходили при него да му искат... Не ли ходил на участие? Той не ми е цитирал имена. Не бе, ма. Но са казал, ходили колеги, са колеги, колеги от бранша, от поп-фолк бранша. Да. Са ходили и са му искали пари. Абе, дай това, дай за това, дай да. За това. И как така, дай бе? Човекът е давал. И как така? Това е много странно. Абе, странно. Много странни години. Много странни години, човек. Това е, брат. Аре, за бачи ще го разбирам. Ама, да видиш ти некои с пари там да пее, като гай пееш и извинявай, ами дай. Ето Иво Карамански. Как така? Той ме абсурдно. Качва в джипа си, един шарен джип имаше. Качваме в джипа и почва да ме разкарва из София. Това заведение е мое. Това е мое, това е мое, това е мое. Избери си от тези заведения, кое заведение искаш да ти го подаря. Да бе, човек. Избери си кое от тези заведения искаш да ти подаря. Ще го ремонтирам, ще ти го заведа, всичко ще направя и започваш да работиш. Благодаря, Иво. Прибирам, бях, нали, пак на работа и тъмън отварям вратата да си влизам, вече има GSM апарат. Дръррр. Аз съм в Хаджи Димитър в дискотеката. Пази се, тя беше срещу нас. Пазете. Так, жената, къде бе? Викам, викаме Карамански. Лъжеш. Ще дойда с тебе. А, така, каше. Викам, айде тогава, тръгай с мене. Тръгна с мене тя, с чантето, сложи си чантето под ръка. И на дискотека. Така, от дискотека. Каравара, каравара. И Иво виде, о, маме, отваряй чантата. Тя да отваря чантата? Да, отвори чантата. Обиск. Пари. Като, видиш ли нужда запълния? Човека отваря, дупка и навира. Чантата пари на бота. И вика на Комар. Комар! Комара? Владо Комар. Колко апартамент имаме ние, бе? Ми вика, 21 апартамент имаме, тате. Веднага утре да се даде един апартамент на моя побратим. Веднага утре един апартамент да му се даде на него. Лично. Ега ти. Викам, благодаря му, но не искам. Е, а не, бе. Ти представи си, ако беше ги взел ти неща. Не искам, бе. Не, не ли те било страх, че се обвързват с тия хора? Не, че името ти на, се не съм мислил за това, дали за такива последствия. Но такива подаръци, благодаря. Абе, ясно, ама това е страшно. Тия хора са страшни. Това са страшни хора. Това са не, хора... не съм видял нищо лошо от тях. Е, ти да, ама митовете, аз не знам, защото аз не, бе, не те, съм изобщо но, бил в част тогава. Не знам, не знам защо хората така мислят. Чул съм тия неща, че това не са били хората... убийци, че това са били изнудвачи, че са занимали с проституции, че са занимали с все мръсни пари, бе, че слагат в чантата на жената и мръсни не, пари. Така, не си ли са плаши от тия неща? Това ми е много странно. Аз не бих никога човек, не бих пипнал такова нещо. Не, ти аз... добре не си пипал? Бе, въобще не съм се притеснявал от тях. Те не знам, хората с такова убеждение са останали, но те, да ти кажа честно, изнудваха тези големите. Не знам. Не, големите, не големите, с многото пари. Не, бизнесмени, да. Еди, какво си, еди, що си, такива изнудваха. Не, те понеже, нали, не са били бизнесмени. То това е... Абе, били си, било си като Дивия Запад, бе, гледай какво нещо е. Тук
такъв див, див запад, братко. Тия с кашоните, с парите, с такова пълна чанти. Това, и, това, и то това, ако питаш мене, това зората на чалгата. Да, да, тя, да. Тя да, започва... Да. Значи, самото самото щотинани започващото тогава. Да, хората, нали, говорят чалгата кога дошла. Чалгата е чадо на демокрацията, реално. Нещата, като са, вече става демокрация, и хората се опускат на чалгария. То реално тогава се развива тия действия. По това, което ти ми казваш, де, нали, Карамански. Да, да. Ами, когато излезе тази побеляка, остарявам, нали, моя ангеле, Домби беше нещо като... Домби, да. Няма ти казвам. И... Тивам аз в Домби. Там се насъбрали. Абе, казвам ти, отбор юнаци. С черните тениски, черните костюми. Да. И Геле, диджея, пуска по Беляко Стара. И ми дава микрофона. А, така. И аз започвам да пея. И идва една мадама. Ама ти ли пееш тази песен? Ти не знаеш, че пееш? Ти ли изпълняваш тази песен? Да. Да не, ни се вярва, братко. Гледа. Не, какъв... Там. Да. Лови, това пее. Ама ти ли изпълняваш тази песен? А що ни се вярва? Ми ни се вярва, не знам защо. Е, тогава, братко, като почнава ние долари да фърчат... Ти като рекла, ама той ли ги пее? Да, не, не, майко, има. Та си, ти си имал участие в Домби тогава, писал положение. Съно на участие бях. Да, съно на участие. Добре, бе, ти участие, как се случваха тогава? Менеджер имал ли си от БМК? Не, какво, бе, как човек, се случвали? Бе. Не, бе, човек, бе. Значи, канти, да, идваха обаждания, нали, към Годжи, към Кукубенда, да. И те ме пращаха. Но дано известно време. След това нито се занимава с продуценти, нито с менеджери, нито с този и този. Ти си отговориш. Това е. Хората ме откриват, телефонни номера, всичко точно, да. И ми се обаждат. А тогава по това време, като започва тази работа... Добре, това с тази чалга, говори ми за това. Говори ми за началото на този период. Защото това е било забранена музика. Това е било песа по мазите и това е. Не мога да го пееш навсекъде. Сега е по-забранено, отколкото тогава. А? Сега има по-мога да се забрани, отколкото тогава. Я ми разкажи за тогава. Тогава беше свободия. Как така? Свободия, пееш си каквото искаш... Ходиш си къде ти искаш, хората правят никой... Това е началото на демокрация? Да, абсолютно. Сега е по-лошо, защото ето тия нашите политици, това Валери Симеонов. Всеки казва чалга, чалга. Това е... Само тъпи хора слушат чалга. Еди, какво си? Тогава го нямаш това. Ба, Сашо, гадно е. Чалгата е гадна, бе. Какво говориш? Тогава го нямаш това нещо. Що? Ми нямаше го хора. Слушат, си това. Ръцете горе... И любеци колко може и това е. Да, да, ама виж, че тази музика от тогава се превърна в ретро, което слуша и до днес. Така е. А какво ще остане от днес за натам? Ама от днес за натам ще остане това добро... И добре, трябва да остава. Добре, добре изпятата песен. Това ще остане. Вече ситото е минало веднъж. Ситото започва да пресейва нещата. Искаш да ми кажеш, че от сегашната чалга няма остане на там ретро чалга? Няма, не, просто вече ретро. Остава си ретрото. Това не мога да бъдат сега чалга изпълнители, тия новите изпълнители. Вече те повече бият на съвсем друга музика. А какво, как трябва да е? Как го виждаш ти? Първоначалното, което си беше, така, това си беше говоря. Истинското. Каква е разликата? Това си истинското. Сега се видоизмени музиката. Ето, Заша намеса и вас рападжиите. Тогава няма рападжи, няма то, няма оня да се меша в изпълнителя, на който изпълнява музиката. Сега виж, години вече започна и рападжи, комбинирано с... Всичко се меша, да. Всичко, само и само да има... как се казва? Интерес на хората, да стане по-интересно, еди, какво седи, що си. Тогава началото си беше една проста музичка, и се работиш. Ма тя мога ли да е била просто за тебе? Защото ти си бил изпълнител, който е бил под крилото на БМК, пък те са търсили да го правят комерциално това нещо. И те са погрижили тогава ти да си на времето ето това, което в момента ти е викаш. Всичко се прави с комерциална цел. Именно. И аз това казвам.
Всичко се прави с комерциална цел. Виждат къде е парата. И ти си комерциален продукт? Да. Ти си перфектен именно, комерциален продукт. Виждат къде може да си изкарат пари и се работи. Това е бизнес. Коя е разликата от тази музика до сегашната музика? Аз мисля, че има огромна е разликата. Огромна е разликата. Его Тошко Тодоров. Радка Пиратка. Да. Ето, Радка Пиратка на времето не знам колко тираж направи. Много. Но не остана в годините не остана, да. Да се пее тая песен. Шушана. Моля? Шушана. Шушана е много стара песен. Шушана, 70-те. Тя си е естрададжийска песен. Шушана, т.е. Ето сега, примерно да кажем моите песни. Има 4 балади, които са на по 26 години, 27 години, които и до днешен ден се пеят. Да, да, да. Мой ангеле. Дяволска жена. Гълъбите бели. Гълъбите бели. Ой, Сашко също. Арабия Сашко. Аз не говоря за тези кючуклийските песни. Остави тая мъка само моя. Да. Значи са повече. 7 дена, 7 нощи. Повече са от 4. Ето и песните до днешен ден се пеят. Като имаш напреди, част от 99-та година не съм издал един албум. Що? Защото това е нож с две остриета. Не знаеш как ще го поднесеш този албум на хората. Очакванията ли? Очакванията какви ще бъдат. Mm-hmm. Затова си останах на тези старите песни и хората те знаят Сашо Ронан с Побеляха старя. Ма ти си направи нови песни. И с сина ти имаш. Да, аз говоря такива поединично, да. Албум нямаш, факт. Албум така. Нямам. Правя единични песни и то с колеги. С сингли, колежки. Да. Стони имаш. Да, с Тони хубава песен. Ето, да, това примерно е страдна. Тя не е с Теди имам, чалга. С Камелия имам, с Ваня имам, с още две певици. С Глория? Имам, с Глория нямам. А, що? Нямам с Глория. Бързо, и ще изиграем една игра. Бързо. Кажи ми една песен на Камелия. Ей, тази като е пе аз. А, за друга... Добре, кажи ми една Макали. Макали ми кажи една. Ами тя пак така, като аз пе. Добър си ти, добър си. Кажи ми една на Глория. На Глория... Трябва да помисля. Добре. Значи, това е единствената жена. Знаеш какво? Слушай да ти. Единствената колежка, пак ще ни убият, която е направила 11 албума и няма нито един хит. Да не кажа, че аз съм го казал. Добре. Да не кажа, че аз съм го казал. Защото аз го казах по същия начин. И му обвиниха. Че не знам песни нагоре. Жената си има хитове, просто не ги знам. Много песни се правят, но... са еднодневки. Мале, чакай малко. Сега пак ще има копале. Тото каза за Глория така. На шумът. Дойде ми до гуша, веръщи. На шумът за... Шуми Марица. Просто... Да, верно, Шуми Марица за 10-15 дни и после петните се забравят. Няма песен, която да отидеш и да си я пожелаеш след толкова година да ти спее някой изпълнител. Знаеш ли, че тук ми беше на гости Орлин Горанов и пехме Мой ангел? Mm-hmm. Орлин Горанов? Да. Аха. Това не е кой да е изпълнител. Орлин Горанов пее Мой ангел. Много яко. Много яко, Саш. Много яко. Мале, не трябва да завършваме с това сега за Глория, защото един път тук ми беше Кали на гости и аз казах, че Глория има там колко години кариера, няма ни един хит. И тя чак писа опровержение във Фейсбук, братко мой. От ТикТок попаднах на някакви случайни такива. Бутам нагоре и гледам, аз казвам. Горе няма ни един хит. И след това пускат нейните хитове, веднага след това, като съм го казал. Mm-hmm. Те някакви песни, там Планината, ве, аз ги не знам и тех. Викам, какво пуснахте, пак ги не знам тия песни. Сигурно сега ще ги направят хитове, от както с тебе казахме. То ти го каза, аз го казах. Кой го каза? Ужас. Що се сбрахме сега? И аз го казах. Не е ли те страх, бе? Защо не ме е страх? Защото викат, не се говори така. Аз това съм го казал по нова телевизия, в ефир, директно. Идва Карбовски в нас и ми прави интервю. Да.
И го казах. Еми не е ли ти търсене? Тя ти е колежка. Не, бе, аз не мога да скрия неща, които не са действителни. Не казвам сме. Не мога да крия неща, които... И аз съм на това мнение, но се опитват да ни разведат. Не, не, си певец. Не, не, стига глупости, Сашо. Аз си певец, представи вече. Казвам ти Камелия, пример. Да, уважаваме Камелия. Да. Стига, Сашо, то налива... Гория. Горката е Гория. Ето. Ето. Ние с тебе сме си добре. Що сме тук в един квартал? Едни до други сме. Ама сега ще има да ни плюват да го ема. Какво да ни плюват? Не дам си гледа. Не, какво да ни плюват? И си ктеридосам един път, викаш. Какво да ни плюват? Еми такова е сега, живи и здрави. Кажи ми, кажи ми за живота... Вие как се разделихте с БМК, с Слави Трифонов? Как се приключи тази работа? Свърши ми договора и това тя приключи и компанията, аз какво да питам? Тя приключи и компанията. Но ние си поддържаме връзки. Онзи ден бях там. В шоуто на тоя на... Да, и аз ги знам. Хумор... Това... Какво беше името? Шкумбът! Неговото такова бях предаване. Тоджаров. Да. На Тоджаров. Да, Тоджаров. Трега викна него на гости. Да, готина. Готин. Ние си поддържаме връзка. Вчера се чухме с Годжи, ромски перли в оркестъра. Годжи, Цвете моя, на кой е тази песен? Тя се е на Цеца Величкович, ма първо аз... Не, не. За, песен, за тебе кой е на? Аз я давам на Годжи да ми я прави на мен. Да. Ти кажеш, направи ми песен. Да. Тематиката обаче ти ли я даваш? Ти даваш тематиките, но в случая... Не, за тази песен не, но този албум 97 година, повечето от песните, аз съм дал тематика, даже имам и една моя авторска песен от 95-та година. Птицо бяла. Птицо бяла? Да, Птицо бяла, такава песен. Тя си е моя авторска песен, но преработена, текстът си е пак мой и той е преработен. От Годжи. Да. Повечето от текстовете са на Годжи и на Сашо. Добре, бе, не те ли е притеснявало факта, че се взима тия песни от чужбина? Нема авторска музика. Не, не ме е притеснявало, защото те са хората, които... Те имаш предвид екипа? Екипа. Аха, те го решават. Те го решават това нещо. Да, те. Но тогава не се търсеше авторски права толкова. Не се търсят авторските други права. Да. Не се търсят. А пък и те дори на тях да им се потърсят, те си купат, те си потърсят. Точно така. Тях не има проблем. Те го правят. Те се оправят. А по Беляки остарявам, аз така съм е... Ма види... ти изпя преди да побелеш. Да. Аз съм е... много съм е видоизменил тази песен. Иначе тя не е авторска песен. Как си я видоизменил? Тя няма нищо общо с оригинала. Деме, това означава, че вие сте били просто вдъхновени от оригинала, а не че сте го взели. Да, аз се намерих тази песен. Аз се намерих тази песен и с оркестър Ромски перли. Ми е целият албум 97 година. Само има лек аранжимент на Бобеляки остарявам. Как си я открил? Не си се разровил в YouTube, то е ясно тогава. Не съм как сте откривили песните? Един мой приятел ми даде една касета и вика, тук има няколко песни, вика, ама много хубави песни. И аз я пуснах на Салид Кадаф. Израел. Израелката. Да. Това е нейна песен. Да. Но аз съм е много преработил. Те там има още една песен. Една песен има, Жива Рана. Совка пе май от този албум не е една песен. Да, май да. Има, знам, че има още една. Да. Виж какво хубаво нещо. Живота е кратък, изкуството вечно. Така е. Абе, ей, чакай да те питам. Е, тия такова тук, как се казва това, отпред бизнес, отзад парти. Как? Та прическа. В един момент тя изчезва, ти се появяваш гологлав. Няма, трябва. То се пуснаха тогава много стукове, такива неверни. Ма какво е станало? Бил съм остриган. Що? Айде да. А то какво направи? Не, аз си реших. Ти се постригах? Да, аз се постригах. Ама от това гола глава? Да, и аз да бъда като другите. А я махайте това. Това е страшна промяна, да знаеш. Да. И от тогава се носи така. Ми то...
Киче, а, Киче беше това. Така му веха Кичето, да. Много дълга, черна коса. И пее побелях и устарявам, погледни го. Той е черен като такова, като жребец. Обаче вика, побелях и устарявам. Години. Липсват ли си, Лай? Колко съм бил тогава? 43 години съм тук. На 43 години. Нищо не ми липсва. Аз не се връщам назад във времето. А, това е худо, кай. Ти не си човек на спомена. Ти си такъв, сега живееш. Не се връщам. Караш напред и така. Как живееш сега? Добре ли ти? Нормално. Обграден с внуци, с... Правнуци, да. Правнуци, деца. Весело ми е, приятно ми е. Хубав ми е живота, не мога да се оплача. Браво, още 100 години. Работа си имам. На койнаре къща не имаш обаче. На койнаре къща не имам. Ще вземеш една. Ти купувай сега, защото се задигат всеки ден, стават се по-скъпи. Аз си е бал майка. Искам да си купя там, да си имам някаква къщичка. Съпругът иска да си... Искам да ходя на койнаре, си гледам животни, това нова. Викам, ще взема една къща. Колко. Ма и тя ли иска? Тя иска да ходя на койнаре. Заедно. Това е хубаво. Ма не мога да съда, аз като ходя на койнаре, не мога даже и да преспъва човек. Верваш. Ти искаш да си ходиш. Не мога да седиш толкова. Не мога да... Тишината ли те тормози? Каквото тормози? Не знам, може би тук напрегнатия живот ли това... Динамиката? Динамиката, това, да. Това ми липсва. И там не мога изкараш и до вечера? Не мога до вечера да изкарам. Меч, прати жената са. Ще прата, не е там, дори да си гледа кози. Да гледа това. Чакай, ако, ако си мисля, че е по-лесно. Добре, ви да го прави това. Ти да си да го почнал на 8. Да види дали. Да види дали е лесно. А тя откъде е? Тук си е Софианка. А ти тук си я намерил. Значи ти дойде от койнаря да намериш Софианка, да я пратиш от койнаря да останеш в София. Нали така да не чуя? Добре. Точно ми оставаш един месец, два да завърша. И на ние се запознаваме май месец, юни некъде беше. На 27 август се жена. А, така. Добър си. Юни, юли, август сме се оженили. Това, и се ожени. Тя на 16... Ти си хладнал поне. Да, да. Ми първото гаче, бе, брат, бе. Излиш от казарма? Излиш от казармата на 19 навършени годинки. Еба ти е гър. А, гър, да. Еге, жената. Да, да. Жени ме за август месец. На 27 се жена, на 9 септември подписвам граждански брак. Готово. А на 9 септември военния оркестър сме на, на площада Георги Димитров. Вие сте задължително на работа на 9. Парада, парад, да, парад. Свириме парад. Да, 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 задължително. Свириме парад на площада, а подписът ми е в 11 часа. И викаме диригента, трябва да подписвам, пускай ме. Давай да надуваме и да бегам. Пускай ме, викам, че ти най-че съм я подписал. Кажи, бе. И човека ме поставя, ти да ги подписа. Ти бил ли си в тия големите компании? Planet, Pioneer, не, Sony и тако. Иначе... А не си ли имал предложението? Да, отказва се на врата. Иначе с Ненчо, с Виктор, на големи дружки. Ненчо... Диапазон и Ара Мюзики. Това да, да помага. Ненчо прави клипове. От... Идвай, правя ти клип. Давай, дана спинка не взима. Песни, давай, записвай, нищо не взима. Уважават си те. Уважават ме хората. Уважават си те. Уважават ме. Ма аз го разбирам. Виж сега, аз се срещам с теб за първ път и вече си те уважавам. Глед твое. Говориш си откровенно, честно. Не пестиш. Ама, за кога човек, да пести? Човек, когато започва да се замисля и да говори, значи той лъже. Айде, някой път мога да зекнеш нещо, да не го кажеш както трябва, но почваш ли да умуваш, да шикалкавиш и се усеща, че лъжеш. Аз много ги разбирам. Хората ги преценявам само като го видя. Психолог толкова години работи с хора. Хора, да, това ще е така. Толкова години работи с хора, че като го погледна, преценил съм го до. Какъв е това? Добре. Сега, има хора, които те първо ще се занимават с това, което ти се занимаваш колко години, 94-та, по тия от 8 годишен. Да. Какво ще кажеш на тия хора? Нещо да им кажем. Примерно, ей, като ще правите музика, или поне вярвайте в това, какво изпълнявате, или не го продавайте, или търсете да го продавате.
Некакъв дребен акъл да дадеме от Сашо Роман. Аз харесвам сега от Pop Vox Mite, харесвам Меди, например. Да. Него го харесвам. И Лъчето го харесва. Що го харесвам, не знам. Още е твърде рано, за да кажа харесвам го, нали. Това е. Но той от него предпочитам, да кажем, от изпълнителите. Но какъв акъл ще им дадем на тия хора? Защото това са началото на кариерите им. И те първо ще започват да навлизат. Виждаш какъв е бизнеса. Цици, газове, глупости. Да, да. Ма тия момичета ще се продадат тук до 23-4 годишни, ще увисне боската и какво правим? Защо ще се продадат? Те сега се продават. Не искам да кажа, че около това се върти музиката им. Около боските им. То и други работи се въртат около боските. В десетката. В десетката. Ама така, бе, човек. Ама това ли е музиката? Ама това е музиката. Аз стига, бе, Сашо. Какво да им кажа, бе, Тото? Ми не знам, бе, една блага дума. Какво да им кажа? Кажи им да станат агрономик. Те са вирнали, ноцовете нагоре и с тях не мога да се говори. Не искат ли да те питат, бе, като те видят? Това е Сашо Роман, бе, човек. Кой да питаш, бе? Иначе наистина уважават ме. Имат ми нужното уважение. Имат ми нужното уважение. Но ако са, щом като са тръгнали в този бизнес и да се развиват като музиканти, певици, първо на първо трябва да са хора, да не са високомерни. Или това, което го пеят, да го пеят с чувство, не да го пеят. Айде, ще го изпееме. Пайнера има участие, той ще ни дава участие, ще ни предлага. Там няма... Нека да остане сама. Да няма продуцент, да няма менеджер, да няма той, който се грижи за нея, да ни предлага работа. Да видим тогава как ще работи. Да видим колко струва цици. Да видим тогава. Колко струва тогава. Песента колко и струва. Няма да извикат, няма да се сетат за нея. И аз така. А тук е спокойно, защото фирмата, самата фирма, оценена е за толкова. Значи ти отиваш еди къде си, за еди колко си пари. Разпределени. Точно така. А дали ги искат другата? А дали... Тя си мърнала пръста за това нещо да си търси работа или да потърси някой. Това е. Те са първо много високомерни. И все едно не... И аз никога не съм имал такова чувство. Бе. Никога не съм имал такова чувство. Не знам и чак и изцъпването им друго. И ходенето им друго. Пък като вземат да заговорят представления... Ема така. Ма не те ли питат, бе, не искат ли къл от тебе, бе? Ти си ходеща библия за тая работа, човек. В смисъл, едно да покажеш уважение. Ще замълчим на Сашо Роман, певици. Ще му се усмихнем на Сашо Роман, ама ако наистина го уважаваш и наистина оценяваш кой е дошъл при тебе, нали, да го срещнеш някъде, ти ще искаш да ровнеш в тая библия, да питаш, кажеш, кажи бе, Чичо Сашо, кажи бе, нали, истински има кали, интерес. Да. По-старите певици, да. Ема кали вече е от ветераните? Да, още така. Но това, тази сега млада генерация певици, където са певци, той не може да говори, той говори фалшиво, камо ли да пее. Разбираш ли? Разбирам. Ако не са тия компютри да изправят гласове, тонално, седи, какво седи, що си, той не може да запише една песен, човек. Сигурен си, че е така постоянно на всички. Абсолютно съм сигурен. Защото така казват и за мене, пък аз ще ти пусна да видиш, че не е така. Аз говоря за поп-фолка, за рапа не говоря. И там е говорят едно и също. Аз говоря специално за поп-фолка. Защото поп-фолка там си иска пеене. Не, че при вас е по-лесно. Не, при нас е речитатив, там е друго. Аз разбирам много добре какво ми казваш. Но значи... мислиш, че поп-фолка е така. Там си иска пеене. Защото те излизат от Пипков. Фики от Пипков. Фики е добър обаче. Кой е? Фики. Да, Фики е добър. Да, излизат от Пипков. Излизат от... Къде беше Меди? Горе. От Котел. Излизат от... Там какво искат? Там искат музика. Ами точно. Ема тия новите певици оттам излизат. Що кажеш, че не могат? Повечето до вчера е била машинописка, кафеджика, към тия такива работи. Опасен си. Повечето са такива, да знаеш. Опасно честен си ти. Повечето такива, които си нямат грам хабер от музика. Ти знаеш, че аз в нас въобще не пускам... Телевизия, гледаш? Телевизия с такива планети. Не гледаш? Грам не гледам такова чудо. Такова чудо, вика. То е верно чудо. Ма това е порнография, бе, човек. Да, да, има го. Това е порнография пълна, бе. Ма то го има навсякъде. Вижте, в хип-хопа ние слагаме. Ама как може музикален канал ти да ми се шеклетиш там да се правиш на... Не е ли твоето мислене остаряло? Не е остаряло.
Защото е остарял. Ми не знам, сега ами модерно тия, да се показват. Ама тия песни гледат, тия клипове гледат децата. Гледат. Гледат деца, 12-13 годишни момичета гледат. Ми те като гледат и те започват по също. И го правят. И ход по дискотеките, ходили си на участие на тия спорите? Не, какво говориш, бе, човек? Мале, абе, такива деца, братко, то се нашмъркало, не знае къде да ходи. Но на участие ходил ли си на тия колежки? Аз съм ходил на някой от тях. На нито една не съм ходил. Аз съм ходил. Изпълнението е... Няма такова, защото свири MP3-ката. Пълен плейбек. Тя са калчоти там, поръчат алкохол за... Абе, не знам. То не е и кълчотене, то е едно друго. Неква друга дума има за това. Абе, да, близо до порнография. Може би си много прав. Не, това трябва да имат срам, бе. Значи ти предлагаш този продукт, на този продукт се гледа от цяла България. Деца гледат. Ма хората го искат. Виж, че го искат. Виж, че правят милиони гледания. Ами всичко се прави преди малко, какво си казах? Комерциална цел. Всичко е с комерциална цел. Ще се събличаме, ще легаме, ще правим. Ма тялото не е ли неприкосновено, бе? Комерциален да ти е песента, текстът ти е комерциален, музиката ти е комерциална. Ма тялото не е ли неприкосновено? Циците си ти комерциални, газът ти е комерциален, устата ти е комерциална. Косата ти не е твоя. Го искаш. Всичко се прави за пара, брат. Не знам какво кажа. Не знам. И според мен е... Те го прачат, хората го искат. Глед, за който се утвърдил на времето и е направил хубави песни, ще работи за бъдеще. Е, ти си доказателство за това. Да. Аз съм едно от доказателствата. Който си прави гавра с това, което го работи, това за мен е пълна гавра. С една песен да ти се гаври с самата... Знаеш кога аз съм казал така? Даже не знам как да го направя. Да има, примерно, някакво състезание. Пише се една песен и се явяват на, да кажем, 6-7 изпълнителя. Да. Кой по-добре ще изпее тая песен? Значи, ти изпяваш най-добре, ти оставаш да работиш. Една и съща. Песен. Една и съща песен. Какво търсим в изпяването на една и съща песен? Различния глас, подхода на изпълнителя? Добре изпятата песен. Една и съща. Една и съща песен да изпеят 6-7 изпълнители. И ако е изпе... който е изпе най-добре? И който изпее най-добре тая песен, остава. Той остава да работи. Това си е конкурс. И то така трябва да бъде, а не отиваш и ай, ще работи. Да, така работят. Така трябва да се работи, но и самите баровци, самите началници, те не ги интересува това нещо. Защото има повече пари в циците, отколкото в добре изпятата песен. Ами, точно това е. Да. Ако се гледа реалното, примерно. Да. Ако се гледа реалното, би трябвало така да е. Ама има повече пари в циците. Еми има, кой не каза, че няма. Има. Има, повече в циците има. А в поп-музиката? Не се интересувам от... Не мога да говоря. Не, бе, дали си засичал, защото и, дали там ти прави впечатление, че е порнография, дали... Не, знаеш, това е не музика, без значение. Там нещата са други. Там поне се пеят хубави песни. Харесва ти текстовете. Знаеш какво искам да се случи? Понеже ти кажеш, не правя нови заради очакванията. Искам да седнете пак с Куко Бенд и с Годжи и с Ивайло Вълчев и да направите още такива песни. Като ти от едно време. Ма такива. Да. Не е такива сега с сегашната комерциална цел. Не. А, примерно, знаеш, аз ще ти задам една тайна. Твоята песен с Годжи и с Краси. А, господин директор. Да, Годжи ме увикна мене аз да бъда Краси, да пея рапа на Краси. Ага. Ама аз отказах. И те написаха на Краси Радков някаква песен и тая, господин директоре. Да. Нали тая? Да. Е, тая песен Годжи ми я изпрати и ми вика, аз ти и Сашо Роман, е тая песен. Е, на толкова бех да съгласа, защото винаги съм искал да имам песен с Годжи, винаги съм искал с тебе да имам песен. И бех е на толкова, викам, ей, викам и Сашо Ромит. Обаче ми е прати и викам, ей, та, просто ти е. Вчера записах, направихме един ремикс на Обещание с това Живко микс,
Ага, Живко, да. Рап прави ли рап? Да, прави. Рапира там. Аз мислех, че той е, че, той е с две имена. Аз си мислех, че той се казва Жив комикс. А той бил Жив комикс. А аз си мислех, че е Жив комикс. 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 Да, после комикс. Разбрах, че било Жив комикс. Викам. Къде да знам. И какво? Рапира? Рапира аз, Анелия и той. Трима. Ти Анелия и той? Анелия. Гледам аз финала на Шампионска лига. Ама игра в Ливърпул. Къде бехме, бе? В Русе. Седиме аз и ти, май бехме двамата. Аз и Мончо седиме и гледаме финала на Шампионска лига. Играят Ливърпул. Аз съм страшен фен на Ливърпул. И аз също. А, така. И това се случва това вече... Това трябва си ЦСКАР. Не съм лескар. Да. Не, от Левски и ЦСКА съм от Левски, но аз не съм привърженик. Аз съм привърженик само на Ботевраца от българските отбори. Само Ботевраца. И съм гледаме финала ние. Това вече става примерно 12 часа. Ние имаме някакво участие в Русе. Преди да излезнем да пеем, има това. В хотела ние гледаме матча. Аз и Мончо в лобито. Седиме, ние гледаме матча. Вълнувам се много, защото са Ливърпул. Не сме били на финал от времето с Милан. От Барселона май беше финал, където Ориги вкарат продължение. Сигурно да... Беше... Не, Барселона не беше на финал. Това беше на полуфинала, дето ония Ориги вкара гол от това. Гледаме ние и то с 12 часа човек. И аз съм метка залапал телевизора, неща доди на участие, искам да гледам това матча. 12 часа нещо. Анелия. Викам Анелия. Дигам, ама дигам. Бръже! Кажи бръже! Тука да ти кажа за една работа. Викам бързо, ти къде си? Викам мани, затварам. Викам разбери, викам ще се обада после. Дум! Повече не сме се и чули. Това беше. Тя нещо искаше тогава да правим песен и не знам какво искаше. Анелия, аз я харесвам нея. Харесвам я. Да, певица е. Анелия, защото е много откровенна. Когато съм се виждал с нея, когато съм се виждал с нея, винаги толкова честно е говорила, винаги толкова откровенна и земна. С мен е била винаги много земна човек. Нали, такова отношение към мен е имала, а пък и съм, нали, защото ние като сме били, винаги е имало и други хора, нали, които идват я за снимка и я за нещо, винаги е имала много добро отношение. Анелия винаги ми е правила добро впечатление тя. А и тя вече си е дама, дама. Анелия е Анелия е пич. Думата е пич така за Анелия. Е. Първият чалга изпълнител, който запознах, беше Гергана. Да. Гергана Овраца на един концерт. Имахме концерт и после бехме в дискотеката и се напихме и тя крещеше на микрофона. Тото рапа! Тото рапа! Защо бях тото рапа? Не знам. Обаче го крещеше в цялата дискотека. Умрех от срам. Това беше. Правил съм Овраца в дискотеката. Съм правил. Пял ли си Овраца в дискотеката? Да, Обуркана? Или Обирхалето? Да. Па сигурно и от двете. Имаше една сграда такава, към края така нещо беше. Да, три пъти. И на басейна съм пел във Враца. Мани, на Боти свинята на басейна. Да. Сашо го държеше тогава басейна. Да, и... да. И това отдавна. Да. О, Враца. Не знам, Враца никога беше свързвана доста с тия изпълнители. Не знам защо. Но обеднява, нашия край много обеднява. Кали там снима това, бе? Кали снима там 4-4-2. 4-2. Горе от дискотеката на Империалците. Имаше групировка така, като сик, виси, такива във Враца, Врачанска, се казваше Империалците им викаха. Имаха дискотека Империал. Аз се кефа горе на Леденика. Като... Там наш какви концерти се правят? Вътре... Е страшно. А ти харесва как са направили от целия парк ли? Да, и ресторанчето. Така... Да. Там е станало много хубаво. Знаеш кой го направи? Не. На Поли Генова майка и Дани Генова. Виж. Кой да знае? На Поли Генова майка е архитект и тя направи целия парк. А тя Врачанка ли е? Не са. Не са, просто си спечелиха проекта и тя го направи целия проект. Бяхме го видяли преди да го направят. Аз си викам, това горе от тази гора не мога да го направите. Обаче го направи. Тя е много добра, Дани Генова. Пацаше, едно ти благодаря, че ми беше на гости, изкарах си невероятно. Благодаря, че ми повика. И мерси, че беше откровен с мен да и честен. Да си кажем някои други истини. Да, вече комши сме. Да, тук си през Ботевградското. Да. Сега се качим горе, ще ти дам моят телефон. Това де ти е казал Карамански, ти го казвам и аз. По всяко време. Чукаш на вратата. Живи и здрави. И съм ти на среща. Поздрави на Дани, поздрави на празниците. Живи и здрави. И на всички останали. Мерси, че беше откровен с мен. И честен. Така на гости е. Ми беше Сашо Слона. Да чува си мите ми полисменти. Давайте сега сте вие. За Сашо Роман! Благодаря ти, Сашо.